Приятели, здравейте! Ще ви направя свидетели на последните метри преди водопад скока на Тетевен. Красивия завършек на екопатеката под пръските на водопада. Общата дължина на социализираната част на екопатеката е около 600 метра, през които преминавате през няколко мостчета, виждате водопади, любувате се на река Козница, а за завършек е този шармантен пад на страхотния водопад скока и намиращия се, когато има вода, разбира се, край него тънък, но ефектен водопад с какаото или пръскалото, не мога да ви кажа. Едно от двете. Със сигурност водопадът е много красив, но за съжаление той е сезонен. В днешния ден, 21 май, деня, в който Православната църква почита паметта на равноапостолите император Константин и майка му Елена, искам да ви поздравя с тази страхотна гледка от водопад скока над Тетевен. Имате ли възможност? Непременно елате тук. Толкова епично и зелено, че сякаш сте в джунглите на някоя амазонска територия. Невероятна красота. Много ми харесва. Идвам тук за 10-ти път, може би. Сега ще ви покажа и другия, значително по-висок, но пък значително по-тънък като струя водопад. Има малко трудно с камерата и понеже няма парапети, е доста хлъзгало, затова са тия лупинги, които правя. Ето, намирам се в основата. Много висок, красив водопад. Приятели, поздрави! Това беше от красивите водопади над Тетевен. Посетете екопатека под пръските на водопада и водопадите Пръскалото, скока и безименен водопад, който се намира по средата на маршрута. Поздрави!